Вие сте с Hotspot, Coca-Cola Happy Energy Tour. При мен е дошъл целият клас, нали така? Ебо? Целият клас ли сте? Не. Целият. Детската градина. Детската градина. Как се казваш? Стоян. Ти? Йоана. Вели. Ради. Бобо. Симона. Деси. Мони. Понеже сте страшно много и не се чува много добре, искам да изберете един говорител. Кой ще бъде? Той. Ти си говорителя, добре. Първо те питам някой от тия момичета, гадже ли ти? Да. Кое? Кое си избереш, нали? А, не, добре. Чудесно, чудесен избор. Кого ще поздравиш днес? Аз искам да поздравям нея, за другите не знам. Добре, поздрави и тях, защото трябва да си им говорител. Добре, поздравявам всички, които са тук. Да. Бобо. И ето там с Беля Сучер. Оня къде се кълчи. И това е май. И това е? Да. С коя песен? Това е на Джейсон Деруло, какво беше Talk Dirty to Me.